понеже сме на фазата за мокрите колекции и сухи едновременно, бих помолил доцент Дедов да заповяда, за да ни разкаже за сухите и мокри колекции от ненасекомни безгръбначни животни. Колеги, тук с колегата Баделински ще направим подарък на презентация, защото ненасекомните безгръбначни в нашия институт реално са две групи. Така че всеки ще си каже по две думи за неговата група. Сега до тук имаше много хубави презентации за повече или по-малко подредени колекции. Сега ще има една много кратка презентация за не много подредена колекция, поради, би казал, преди всичко обективни причини. Както каза доцент Симов, колекциите от сухоземния округ и въобще от мекотели са сухи и мокри, като мокрите включват цели животни заедно с черупките в етанол, докато сухите са самите черупки. Мокрите, освен това, разбира се, включват и от препарирани полови системи, което е основния белег при повечето опори за определяне. Аз да ви дам. Добре. Сега, началото на колекцията морфологичната в института е общо взето от преди 25 години, когато аз започнах работа там. В началото беше много приятно всичките опори да са около мене и аз да контролирам всичко. Но с минаване на годините и сборовете, нещата станаха и, разбира се, и много колекции, които ми бяха предоставени цели, почти неконтролируеми. Съхраняването на колекцията премина в оцеляване. И аз много се радвам за този проект, че стартира, защото нещата са близо до критичната точка да ми паднат на главата. Сега, тук като колекционна единица съм отбелязал така малко широко, между 20 и 40 хиляди, тъй като бих желал в бъдещето не дигитализиране описание на колекцията да се опише всеки екземпляр с цел, когато се изпращат екземпляри, от една проба да не се изпраща цялата проба, част от екземпляри, защото много често по почтите се губят. И така да се знае кои точно екземпляри са изпратени и колко екземпляра се очаква да се върнат и така нататък. Това е в момента го правя, но винаги няколко пъти вече има и загуби по трасето. Цялата колекция в момента съдържа и около 30 типусни вида, които са екземплярите са малко повече, както описани видове, които аз съм написал в съавторство с колеги от чужбини България, така и пара типуси, които са ми предоставени от чуждестранни колеги, както и много редки видове, почти цялата българска фауна, която е тук. Разбира се, има и видове от екзотични места, както събираме от мене, така и отново изпратени от чужбина, и то е малко. Добре. Относно събирането и подготовката на видовете за една екологична колекция, трябва да кажа, че методите са доста различни. В класическия случай, нали, на черупчестите образите се събират на ръка, релаксират се, както се казва, така нежно във вода, след което се прехвърлят в спирт, който след известно време, 24-36 часа, се сменя. Също постоянен спирт, 70%. Но това е всъщност по-малката част от работата. Другите начини, за примерно при горите окли има съвсем различна технология. Те се дават във вода с едно специално вещество, супралан. Тъй като ако се отдават само във вода, те се сгърчват и след това всяка една дисекция е много, много тежка. А в това вещество то е извлича масните и по този начин оклите тогава умират, така да се каже, изпънати и много по-бързо да се мъчи, защото иначе оклива издържа вода доста дълго време, т.е. облича водата. И след което се прехвърлят в алкохолна редица, инжектират се с спирт и вътре и след което се почистват от уста и вече са готови за съхранение. И накрая има микрогаз отводите, имат отделна метод за събиране с почвени проби
и женско чорапче. И със сеене през изсушаване в този чорап и след това сеене през система от сута, те се съхраняват като цяла проба или по видове, разбира се, най-доброто разделение и специално при клаузилиите, те пък се определят предимно по вътрешната структура на чиропката и те пък трябва да се изсушат на сянка, на топло, след което да се или в, пак в някаква пропускливата тъкан тезо, след което се описват проверки. Сега, аз не съм правил снимки на това как се съхраняват колекцията, защото малко ми е на удобно, пък и не искам. Но съм дал някакви снимки на това как си представям горе-долу, че ще изглеждат нещата в края на проекта. Или поне така, или към средата му. Сухите препарати по принцип се виждате, то описано как се, къде са в момента. Те са в моята стая в много малка част в депото в мазето при нас в института. Сухите препарати би трябвало да се съхраняват в този тип плъзгащи сарафчета, открити, както са така в малки кутийки, защото това съхранение, което е в момента, като най-малки топливи може да проверки, които обаче не са запушени с памук. Защо топливо, колкото и да се изсуши или както и да е събрано, нали, много често част от тялото остава вътре и много лесно развива гъбични и други мухали и въобще се поврежда колекцията. И затова те се съхраняват по този начин открито. Разбира се, по таксономичен признак. Във всички колекции в света съхраняват по таксономичен признак, това, което аз съм видял и знам. Разбира се, в последно време стана много сложно, защото всичко от класа на отливите надолу, след въвеждане на така масово-молекулярната методи, е в обект на ревизия и вече старите подкласове ги няма. И става малко трудно да не говорим за от нивото. Нали, разреди и семейства стана голяма драма, поне в молекологията. Но така или иначе, използвайки някаква систематика, която е възприята старата, те би трябвало да се съхраняват по семейства или по родове, зависимо с колко е голям съответния таксон. Мокрите препарати също така би трябвало да са на тъмно, забравя да кажа, много от тропическите и морските видове са много така богато оцветени и дългото излагане на слънчева светлина ги обезцветява леко по лека. Мокрите препарати в момента се съхраняват в епроветки. За съжаление, повечето пластмасови, тъй като стъкло няма, но те пластмасови епроветки са в бъркани с спирт. В случая е важно спирта да се сменя, не само да сменя, се пълни буркана догоре с спирт, а не до някъде, не само при епроветките, за да се намали до минимум нали, загубата и отстоянието. Тук на тези рафтове, те са за стъкло, те спиртни препарати, за да се виждат какво има по съответните банки, но това разбира се не е задължително. Достатъчно е да са на добри рафтове и така не много, отново не много така буркани един след друг, на 2 или 3 реда, за, нали, добре описани и таксономично, да може да се намират. Задължително при сухите колекции рафтовете трябва да са плъзгащи си, защото иначе така се съхранява много повече, както виждате, това ако не е плъзгащ се раф, отворен, но задните колекции трябва да се посмачкат предните, за да се извади. До момента аз преди 2-3 години почнах да въвеждам колекцията в екселска таблица. Така че горе-долу мога бързо да търся и да работя с нея, но след като проектът стартира, спрях. В момента са, може би има едно около 2000-2500 записа, като тук не казвам екземпляра, това за записа всички, един запис означава един вид събран с всичките му екземпляри на едно място, съответно с описание на местопитанието, с GPS координати и кой го е събрал, как се съхранява и така нататък. Разбира се, аз тук работя с една непопулярна практика с реализиране на номера напред, за да ми е по-лесно на мен, а и да мога освен таксономичните
Нали, този начин на съдържание ми позволява една проба, която е описана под даден номер, един локалитет и вътре всичките видове под нея с 1, 2, 3 се изброяват и срещу тях се записва броя на екземпляри. Позволява ми да анализирам бързо и да превключвам от екологични изследвания на таксономични. Нали, не е чисто таксономичен вид, това е малко така измишлен за удобство да мога да работя. Сега, разбира се, това ще се промени с дигитализацията, но ще се постарая така да е удобно за работа, за работа както с екология, така и с таксономия. Разбира се, за да почне всичко това, първо поне малко от малко трябва да се изгради депото, където да бъдат поместени първоначално най-ценните екземпляри, а след това и всички останали. Да не говорим, че има една голяма част от колекцията, където материалите са още неразделени, неопределени, защото просто физически не е възможно да се справя с нали, малкото човека, оркестър работа, защото аз ги сея, отделям, определям и след това им сменя спирта и то много работа става. Но в процеса на дигитализация вече поне ще има още един стимул да оправя всичко, което съхранявам като видове, защото дори аз не знам всичките проби, някои, които са, нали, ви казвам, че са бели от други колеги, са ми предоставили, какво съдържат. И тук, майче, бих поканил колегата Багалински да продължи за неговите животни. Здравейте, колеги! Моята колекция е доста по-скромна като обем, така че ще се поставя да бъда съвсем кратък. Реално аз не съм заварил колекция от Диплопода при постъпването си в института през 2012-та, мисля, че беше, така че всъщност всичко това е началото, както аз се занимавам с тази група, приблизително от 2007-та. И към момента, по други сметки, в колекцията има около 700 единици, като под единица най-винаги имам предвид само един екземпляр, ами една проба от дадено място, съдържаща един вид, което може да има и повече, примерно няколко екземпляра. Като около 300 от тях са определени до видово ниво и сравнително добра представителност имам най-вече за България, като около 2/3 от видовете, мисля, че които са общо около 140, присъстват в тази колекция. Има и 5 пара типуса, които всъщност предстои да бъдат публикувани тази година, вероятно 2-3 месеца. И специално всъщност, когато разбрах, че стартира проекта Диско, ги определих част от екземплярите да присъстват и в колекцията на eBay. И отделно вече има главно от Балканите, още така по-малко на брой и много малко вече тропически видове, които са подарък от колеги от най-вече от други институции. В момента всичко е сбутано реално в стаята, която аз работя, където всъщност сме общо 3 души се водим и просто 2 малки дървени шкафа. По-голямата част от тях са мокри спиртов апарат и съхраняват се 70% около. Това е оптималната концентрация за работа. При 80% от опит, как и знам и от други колеги, че пигментацията на пигмент се запазва по-добре, но пък тогава става много трудно за работа, тъй като става изключително много чуплив вече като стъкло в самата потикла и вече за последваща работа или секция става доста трудно, така че 70% не е такъв компромис на вариант. Аз лично рядко правя микроскопски препарати и главно някакви много древни видове, когато има опасност реално гениталите да се загубят след това при вадене от хроветките и работата след това. Като колекцията на Емилия Кондева, която ми беше предадена от Ивайло Тодоров, който
спрял сега и работя в помещението, което на времето тя е отдавала. С основно това са препаратите. И към момента реално дигитализацията е на кота нула, тъй като въпреки, че поддържам добро състояние за другите мога, няма за приложен граф. Така че се приема някакъв стандарт, нали, за това как всъщност трябва да се определят тези номера, за след това за по-лесно дигитализиране. Това може да стане и преди това обаче трябва по-ценните екземпляри да бъдат наистина в един подходящ за целта метален шкаф и една част, все още голяма част от единиците са в пластмасови повърхи, което си голям риск, защото аз колкото и периодично да ги проверявам и нали, да правя някакви такива проверки, винаги има риск при едно спукване, реално за няколко дни, при това изпарявам вече, след това всичко отива до делата, което може и да включва някакъв ценен екземпляр. И естествено предимството ще, както го и дискутирахме на последната онлайн среща, ще се започне с паратикосите, след това с по-редките видове, които са в червената книга. Те са само 30 в червената книга на България, но присъстват в тази колекция и вече някакви по-редки видове след това. Общо взето това е в момента.